Сийче! Како Сийче? Ехо, Коле! Привет! Пристигнахме. Ей, здравей, бе, Коленце! Здравей, како си? Добре дошли. Добре заварила. Това е съпругата ми Стефани. Хело, хело, как да не е хело? Заповядайте. Мерси, тук ли да сядам? Мерси. Да, и сега ще донеса, ще поправя още малко. Да, силно. Како Сийче? Тук нещо много силно мирише. На карамфил? На карамфил. Не може да е на карамфил, той трябва да е овехнал този карамфил. Карамфиле! Хаджева! Хайде, бе! Гостите дойдоха! Идвам! И сега ще донеса айрянче, мекици съм направила момент. Да. Къде ходиш ти, Коля? Брат Карамфиле, здравей. Ваня, бе, една година не съм те виждал. Моят слънчека. Чакай, чакай, става. Къде ходите, бе? Какво правите са? Ходих по чужбината аз малко. Та булка каква? Моята. Твоята? Откъде е това момиче? Франция.